Уважаеми съграждани, изборите минаха, изборът предстои. На първи тур преди седмица повечето хора гласуваха с емоция и партийни пристрастия и по политическа принадлежност. На втори тур трябва да се гласува с разум и с вярна преценка на фактите. Факт е, че Георги Славов може да бъде избран за втори мандат. Моето мнение го знаете. Това би запечатало града ни отново в злоупотреби, съдебни дела, обвинения. Това не трябва да се случи. Трябва да се гласува с разум. Факт е, че можем да се измъкнем от капана на Георги Славов, на неговите партньори и патрони. Срещу тяхното беззочие и алчност може да се противопостави компетентен кмет с идеи за възраждането на Ямбол и за доброто бъдеще на нашите съграждани. Аз поемам този ангажимент. Жена съм, но не се страхувам. Ще работя с малка група общински съветници, но ще търся съдействието на всички. Ще работя с младите, образованите, с трудовите хора, с бизнесът на нашия град. Гласувайте. Важно е. Важно е за всеки един от вас. Важно е за нас. Важно е за нашия град. Искам да кажа на младите хора, които гласуват за първи път. Опитаха се на първи тур да ви манипулират, да ви купят. Не го позволявайте. На втори тур гласувайте с разум. Към семействата, които искат децата им и внуците им да останат в нашия град, се обръщам със следното. Гласувайте против кражбата на общински средства и раздаването им по избори. Против неморалното поведение на управляващите. Гласувайте за моята програма, за да възродим заедно Ямбол. Искам предварително да ви благодаря.